Пожелавам ти късмет и здраве, кой ти каже, просто от сърците го желая. Абсолютно. Всеки има път, който трябва да мине по него. Но моли се, надали вярваш в Бога. Ако вярваш, още по-добре ще е. Ако не, ще е трудно да ти кажа. Така че се моли, той помага, като се моли човек, вътрешно. Не е външно да ходиш на църква или джамия, а вътрешно просто се моли. Така е, прав си. И той помага да бъдеш. Просто да го стане това нещо. Все в един момент. Там че ли беше Димо? Димо. Димо? Защо къде?